Какъв беше текста, бе? Това момче е там, където мина, той е Мишо Гащите. Ваучер за сочните сандвичи на тости. Сега само след малко да си кажа репликата. Скучно ли ти е? А? Отговори ми. Включи се в безплатната ни игра. След 2 седмици теглим томбулата ни. Какъв е профил? Габи си тръгна. Ари, лапе! Няма как да знам. Cara fortuna, si tibi placeat. Колкото повече стаи... чакай бе. Свири грамофон. Той си свири.